И здравейте, приятели, аз съм GamerBG и днес ще играем Build Battle в сервера на Soulplex. Така. И аз съм Лъчезар Георгиев. Да, тук сме на лъчката и днес ще правим болница, както виждате темата ето тук. Сега ще видите моята болница, след това ще е първият клип на Build Battle. Видите и моята грозотийка. Да, като цяло ние въобще не сме добри на Build Battle. Аз съм горе-долу добър, само болниците не са ни в кръвта. Аз тук ще направя едно нещо отгоре, един банан. Какво ще правиш? Ай, нещо заби. Видите, че чорапите Видите, да се това е болница. обоите с така. Тихо малко си. Павел, имаш ли чорапи? Ето тези. Дори... Сега ще видите. Всъщност имаш и ни жълти. Тихо малко си. Това много яки банани. Да, той особено най-добре в бананите. Както и Марио, в следващия клип ще ви покажем креатив за Soulplex за какво да правя. Не ди много сега говори. Ще не знаеш аз какво мога да искам и какво да не искам. Мамо? Кой искаш, Марио? Не ди говори предварително сега, защото мога да се... Предлагам следващия, не се знае кога ще е. Ама аз не съм... Лъчо, я ти не говори за клиповите, защото ти нищо не знаеш като цяло. Кога какво ще качвам? Аз не знам. Да! Айде. Аз ти не знаеш на какво кога искам клип да правя. Ти ще ми кажеш? Ако искам да снимам без тебе. Добре. Но все пак в креатив ще ми покаже. Сигурен ли си? Да снима. Него ще го е срам да го качи в интернет това. Няма да ме е срам да. Айде, после ще направим един отделен клип на Creative видео и покажа моя, под който ще бъде към 2-3 минути клип. Но... Айде 5 поне, 5, за да може да видят целия плод. Да, то някъде там 2-3 минути ще отнеме да мога. Значи мене ма такова на него, мене ма пуска на него, ми искаш да па и ще да такова. Добре, но той май беше с другия аккаунт тук. Ма както и да е. Както цял сега болницата ще видите аз как си представям една болница. И аз, вътре без легла, без нищо, тъмнина като мрак. Добре, тук обаче за жалост не е като гост MC, защото като цял този сервер Ghost MC беше много хубав сервер и там Build Battle вече го пише на български, не на латиница. На български си ги пише темите и там не е време тук, например в Hypixel или тук 5-6 минути, а там са даже 10 минути, това което Това е по-тъпо, 10 минути е по-тъпо, защото ще го направиш за много време и ще има да чакаш. Ама там темите, знаеш колко са по-трудни от тия тук? Колко? Например, да кажем, ти можеш да направиш, кажи го това е, не болница, от тия високите сгради, как така, небостъргач, можеш да направиш за това, от висок горе-долу, да има поне към 15 етажа. Не. Еми тогава така, там такива теми дадох, нещо съби. Съжалявам. Това ми го дадеш този сервер. Ма то нещо стана с този сервер ми се багна, пък нещо... Аз имам премиум акаунт, ще слезна с него. Ама то не... Лучо, ти какво... Не дейте го слушайте, няма премиум акаунт, взел си го от нета. Аз признам също, и аз нямам премиум акаунт, обаче мисля да си купувам. Ама какво като съм си го взел от нета? Не мога да влизаш в Hypixel. Ама аз имам и един, който не е от нета. Кой? От Васко, който е? Васко, да, Васил, където ми го даде. То също от нета. Не е от нета. Как ще не е, човек? Той има купени. Това Живко ми го даде, този акаунт, той има купени. Колко купени пък има той, бе? Един за него, два имаше. И единия ми го даде на мен. Добре. Имам, трябва да го намеря само къде и го имам, иначе си го имам.
ми ли това? Добре, хора, това като цяло ще е коридорчето, тук са стайчки. Мария, Да. после като идваш да не се забравиш и якето малко. Няма. Ако искаш да скачим с... Добре. Долу слез да гледаш. Добре. Тихо сега. Така, като цяло това ще бъде сега леглата. Така, мисля да сложа 2 легла. Като цяло аз така се представям болницата. И тук също ще бъде... добре, има 42 секунди, бързо вземем торчове и табели. Така, кръста ми е готова. Значи като цяло след табелите тук ще бъде... Тук ще сложим първи... Значи тук ще бъде... не, и тук ще слагат табелите. Втори, Б. Съм готов. Нещо бъбна пак, добре. Така. Опа. Трети. Ай! Топа свърши времето. Добре, като цяло... Това за мен не е... За мен това не е болница. За мен това е просто една аптека, затова че... Добре, ще му дам става. То и аз ще му сложа така, защото си пак нещо свързано с болница. Добре, това като цяло е добро. Само, че входа му не знам откъде ще е. Да, само, че мен входа ми е проблем. Ето го входа, но не може да се влиза вътре. Така. Да, му добро, защото като цяло отвънка изглежда доста добре. Доста се е постарал този човек, който го направи. Да? Ще ядеш ли? Ама после. Няма после, сядам сега. Добре, след малко ще ям. Значи това. Значи казах сега. След малко след ще ям. Аз казах сега. След 5 минутки. Добре. Марио. Да, става, мега я. Така, като цяло това ще е другата болница. Вие надявам се да сте видяли моята болница. Така ли да видят моята? Аз само давам няколко пъти грозно, защото това според мен за нищо не става. Просто един флаг на болница е една сграда, която за нищо не става, поне според мен. Така, ето Дим. Не е довършил. Ето Дим. Не, напротив, първият етаж. Има първият етаж, и втория етаж вече има легла. А на първият етаж няма нищо. Това оставям грозно, преди да свършило времето. А тук е хубавото хора, че мога да гласувате колкото искате. Просто задържате и вижте това в чата. Така. Колко много. Трябва да е. Според този, който го направи, това е болница. Но не, никъде не виждам болница. Добре, как се трябва да се влиза тук, бе? Ай, стига, бе. Тук имало копче. Добре. Това беше... това е недовършено. И ще му дам грозно, защото това за нищо не става. И какво е? Нито рецепция, нито нищо има тук, просто това. Просто 2 легла, една къща и на 2 етажа с 2 легла. Така, това на кой беше? Плотонър стил. Стил, по-скоро. Добре, това му давам бива, защото се е постарал човека. Добре, гласувах. И така, това е на лъчката. И ти какво ще направи? Оле, виж, това ми слага мега яко. Един ми служи мега яко. И аз служихме... Да. Даже яко и мега яко. Така, кой спечели? Да, и ние сме на... Аз съм на 8 място. Боже. Майко, хора, не мога повярвам. На 8 място сме за първи път. И аз съм на по-голямо от него. За първи път
сме на толкова ниско голямо място. Добре хора, това ще бъде за този клип и благодаря, че бяхте с мен. И ако не сте се абонирали, направете го, за да ме следите всеки ден. Клипа ви харесва, дайте палец нагоре и бай-бай!